Няколко младежи попадат на плаж, където съществува само едно правило. В никакъв случай не бива да се докосва пясъкът. Нека разберем какво ще се случи, ако този забрана бъде нарушена. Група приятели организират запалителна вечеринка на плажа. Те се забавляват и прекарват чудесно. Момичетата танцуват по-бански и се наслаждават на различни напитки, а момчетата измислят всякакви състезания. Двама приятели, Венс и Гилбърт, намират голяма топка, покрита с нещо лепкаво, и я довличат по-близо до огъня. Веселбата продължава. Акробатични номера, напитки, шеги и целувки. На това парти има всичко. На следващата сутрин Мич и Кейли се събуждат в спасителната кабина. Джона и Шанда са заспали в колата. На задната седалка спят Венс и Рони. Гилбърт пък спи в кофа за буклук, където са го сложили приятелите шегаджии. Марша се събужда на маса за пикник. Кейли излиза от спасителната кабина и забелязва кабриолет с приятелите си. Сред тях е Джона. И това е лошо, защото той е нейният бивш приятел. Кейли е изненадана, защото останалите младежи никъде не се виждат. На плажа лежат само спалните им чували. Марша се събужда и забелязва, че горнището на банския й е изчезнало някъде. Тя е сигурна, че важната част от гардероба й е взела приятелката й Хизър. На Марша й прилушава. Кейли забелязва, че птица, кацнала на брега, бива засмукана от пясъка. Тя иска да предупреди Марша да не слиза от масата. Но момичето все пак спуска краката си на пясъка и нея започва да я засмуква. Момичето отчаяно крещи, а тинейджерите заради махмурлука не разбират какво се случва. На помощ й се притичва само Венс, но и него пясъкът засмуква. Младежите паникьосват, тъй като не могат да запалят кабриолета и да избягат далеч от тук. Мич намира въже в спасителната кабина и го хвърля на Венс. Уви, силата на този пясък е толкова огромна, че буквално размазва момчето на палачинка. Скоро Венс изцяло бива погълнат от пясъка. Същото се случва и с Марша. Рони е ужасена, защото тя беше приятелката на Венс. Това явно не са подвижни пясъци, а нещо много по-ужасно. Младежите искат да се обадят на спасителната служба, но всичките им мобилни телефони са в багажника на колата. Те сами вечерта ги сложиха там, за да не правят компрометиращи снимки и видеа на партито. Джона отново се опитва да запали кабриолета, но изглежда акумулаторът се е изтощил. Кейли протяга дланта си към пясъка и вижда, че от него се протягат някакви магнитни нишки, приличащи на миниатюрни косъмчета. Междувременно в кофата за буклук се събужда Гилбърт. Той разбира, че е заклещен вътре и не може да излезе. Младежите молят приятеля си да не мърда, за да не падне заедно с кофата на пясъка. Гилбърт не вярва особено на тази история и мисли, че това е поредната шега. Но той не може сам да излезе, а на помощ, както разбирате, никой не бърза. Минават много часове. Рони пише нещо в дневника си, Джона и Шанда дремят, а Гилбърт получава слънчев удар. Кейли пита Мич какво се е случило тази нощ. Защо вчера са могли да ходят по пясъка, а днес вече не? Тя хвърля на приятелите туба слънцезащитен крем и отново задава същия въпрос. Какво се е променило през нощта? Младежите най-накрая разбират, че всички тинейджери, които сега ги няма на плажа, са станали плячка на този адски пясък. Абсолютно всички. Оцелели са само те. Джона хвърля на Гилбърт слънцезащитния крем. Дебеланкото за първи път през сутринта се усмихва. Гилбърт забелязва на брега остатъци от лепкавата топка, която вчера вечерта донесе тук, заедно с Венс. Младежите разбират, че тази топка всъщност е била нечие яйце и през нощта от него се е излюпило истинско чудовище. Изглежда се е скрило в пясъка и сега се храни с всичко, което попадне на територията му. Това чудовище вече е изяло Венс, Хизър, Марша и куп други тинейджери. Кейли намира хот-дози в кабината на спасителя и ги хвърля на различни краища на плажа, за да разбере размерите на това опасно същество. Чудовището изяжда първите два наденички, а след това и птица, която решила да кацне на брега близо до Гилбърт. Мич хвърля трета наденичка, но тя остава недокосната. Значи чудовището не може да стигне до това място. У младежите се появява надежда за спасение, но разстоянието до наденичката е доста голямо. Джона грабва две дъски за сърф и ги използва като мост, за да стигне до масата за пикник. При това дори успява да се скара с Кейли, тъй като ревнува бившата си приятелка от Мич. Джона стига до масата, но дъската за сърф се плъзга под краката му, заради което момчето се навежда твърде близо до пясъка.
Изглежда неизвестното чудовище нарочно движи дъската. От пясъка се протягат магнитни пипала и го раняват в корема. Момчето скача на масата и усеща толкова силна слабост, че губи съзнание. Когато идва на себе си, крещи от болка. Това е като ожилване от медуза, но 1000 пъти по-силно. Изглежда чудовището под пясъка е много отровно. Джона намира на пясъка нечия чанта, от нея изпада банан, но чудовището не го пипа. Момчето вижда, че плодът е паднал върху пепелта от огъня. Джона скача в центъра на пепелището. С него не се случва нищо лошо, значи неизвестното създание се страхува от огън. Джона е голям герой и може да изяде банана. Уви, раната на корема му изглежда доста ужасно. Изглежда порязванията са започнали да гноясват. Кейли заповядва на Джона да се върне на масата и да погледне в чантата с вещи. Там има кутия газирана напитка за Рони и Шанда, бутилка вода за Гилбърт и кутийка пепси за Кейли и Мич. На Джона му става все по-зле. От корема му се появяват пипала. Въпреки адската болка, той се покатерва на масата за пикник и ляга на нея. Младежите виждат, че дъските за сърф се движат по пясъка. Сега Джона няма да може да се върне при колата. Впрочем, дори в купето не е много безопасно, защото пясъчното чудовище полека-лека яде гумите на колелата. Гилбърт казва, че трябва да извадят мобилните телефони от багажника. Рони се опитва да свали задната седалка на колата и да отвори багажника направо от купето. Уви, този начин не проработва. Тогава момичето здраво хваща Шанда с едната ръка, а с другата се опитва да отвори багажника, балансирайки на ръба на колата. След няколко опита става ясно, че няма да успее да отвори широко багажника. Нужен е друг начин. Кейли намира на вишката спасителна кука и я хвърля на Рони. Държейки куката и ръката на Шанда, тя отваря багажника, но не успява да извади телефоните, тъй като капакът на багажника се затръшва и притиска пръстите й. На плажа се появява полицейски патрул. Тинейджърите предупреждават полицая за опасността, но той, разбира се, не ги слуша, тъй като мисли, че тези младежи са взели забранени вещества и сега виждат масови халюцинации. Полицаят спокойно излиза от колата. С него не се случва нищо лошо. Ченгето се присмива на младежите, особено на дебеланкото Гилбърт, който все още седи в кофата за буклук. Нашите герои разбират, че полицая защитават ботуши с много дебела подметка. Ченгето изисква Кейли и Мич да слязат от спасителната вишка, но те категорично отказват да го направят. Ченгето изпуска ключовете си на пясъка и се протяга за тях, но в този момент пясъкът хваща ръката му. Мъжът използва лютив спрей, който му помага, но въпреки това остава без дясната си ръка и от шок пада на пясъка. Разбира се, и той става плячка на пясъчното чудовище. Кейли успява да вземе от Ченгето лютивия спрей. Мич има нов план. Той иска да си сложи джапанки, да омота краката си с кърпи, да ги напръска с лютив спрей и да изтича до полицейската кола, за да вземе младежите и да се махнат от тук. Шанда му хвърля от колата чифт кърпи. Първата момчето хваща успешно, но когато се протяга за втората, парапетът на спасителната кабина се чупи и той пада на пясъка. Веднага го атакува пясъчното чудовище. Уви, никой от младежите не може да му помогне. Остава им само да гледат последните секунди от живота на приятеля си. На пясъка остава само червено петно. Кейли е отчаяна, но не иска да се предава. Момичето кара Шанда да се протегне до отломките от парапета на спасителната вишка и да ги издърпа на капака. А самата тя направо от вишката скача в купето на кабриолета и дава на Шанда плесница, задето е прекарала нощта с нейното гадже. Кейли вижда, че Джона все още е жив и те дори си признават в любов. Кейли и Шанда с общи усилия освобождават пръстите на Рони изпод капака на багажника. На Рони е много болезнено, но поне вече не е в капан. Момичетата превързват раната й. Гилбърт забелязва, че си е наранил корема в острия ръб на кофата за буклук, когато се опитвал да излезе. Когато капките кръв падат на пясъка, чудовището разбира, че тук се крие плячката му. Шанда взема отломките от парапета и ги използва като мост, за да стигне до ранения Джона, който лежи на масата за пикник. Кейли крачи по парапета след нея. Последна върви Рони. Почти на финала тя се препъва и пада на пясъка. Кейли използва лютивия спрей, но това не помага. Рони бива засмукана от пясъчното чудовище. Шанда си спомня плана на Мич. Омотава краката си с кърпи, залива ги с лютив спрей и тича към полицейската кола. Всичко й се получава.
Момичето скача на капака и крещи от радост. Уви, след няколко секунди на Гилбърт напада пясъчното чудовище. То буквално засмуква дебеланкото през дъното на кофата за буклук. Ужасното създание си отглежда много дълги пипала и удря с тях и по полицейската кола. Шанда пада на капака и губи съзнание. Настъпва вечер. Шанда идва на себе си. Тя се добира до задната част на полицейската кола и намира там надуваем сал. Момичето го надува, скача вътре и помага на Кейли и Джони да стигнат до полицейската кола. Внезапно изпод пясъка излиза огромно светещо пипало и атакува Кейли. Момичето се качва на капака на колата и намира 2 туби с бензин. С тях на помощ тя подпалва гигантското пипало на тварта. Нашите герои се заключват в колата и с ужас наблюдават как огромните пипала се опитват да ги достигнат. В крайна сметка пясъчното чудовище отстъпва. Кейли и Шанда виждат, че Джона не е успял да оцелее след тежката си травма. Момичетата горчиво плачат, а след известно време заспиват от умора. Сутринта на прозореца на колата им чука някакъв мъж. Той пита дали всичко с тях е наред. Кейли и Шанда виждат, че чудовището е изчезнало. Те отново могат спокойно да ходят по пясъка. Но къде е чудовището? Виждаме във водата създание, приличащо на огромна медуза. То се насочва към друг плаж, пълен с хора.